Това е FX6. А това е Sony FX30. И напоследък използвам и предпочитам да ползвам FX30 пред FX6. А ето и защо. FX30 използва APS-C сензор, което означава, че обективите, които се взимат за тази камера, са два пъти или повече по-евтини, отколкото при full frame камерите. Макар че аз отново взимам prime лензове, които са за full frame и ги ползвам на FX30 поради очевидни причини защо. Също споменаваме, че тази камера е по-малка, по-лека и имаме функцията за сензор кропинг, което, повярвайте ми, понякога е адски полезно, особено когато нямате достатъчно дълъг обектив. Сензор се кропва 4 пъти дигитално и 1,5 пъти физически. Докато FX6 е какъвто обектив сложите, какъв ползвате. 135 няма как да стане 150 или 175 или 200, ако ви трябва. И тук изобщо не изключваме факта, че FX6 е тотален бист в low light performance с 12800 ISO, но тук при FX30 имаме много по-usable ISO, като Second ISO, което е 3200 и се справя уникално, така че FX30 много по-usable. Тази камера е перфектна за снимки на тъмно. Тази камера е перфектна за снимки, когато е светло, за снимки, когато е в контролирана среда. Като цяло, компактен, хубав избор, особено за снимки, които са run and gun. Такива, които трябва да сменяте много бързо неща. Примерно тази камера трябва да гимбал, трябва да отиде на статив, трябва да отиде handheld. Easy. Също при по-дълги шутове, когато сте на гимбал или снимате handheld, тази камера е много по-лека и съм 100% сигурен, че ще издържите много по-дълго време, докато я държите. Докато тази камера е доста голяма. Да, факт, по-удобна е, но тежестта си оказва влияние. Напишете ми в коментар вие коя камера избирате за вашите проекти и защо.